За нищо.
Дай да ви подсетя. Миналия път проповядвахте за покаяние. Дадох ви един голям дълъг увод, колкото една проповед и даже не ми стигна време да продължа. Затова тази вечер бих искал да продължа, но искам вашето внимание, защото ако вие не сте тук, на стени не ми се проповядва нито на столове, нито на каквото и да било. Затова аз искам да съм сигурен, че има на това място хора, на които мога да проповядвам. И ако има такива хора, дайте някакъв знак. Ако има хора в залата, които са готови да чуят това послание, това слово, знаете ли, идвайки на това място, да се срещаме с Господ и да променя, и т.е. да чуем Неговото слово, точно това променя нашия живот. Защо много хора днес не се променят? Или не слушат достатъчно слово, или не им се чете. Така че аз вярвам, че има хора на това място, които са тук, за да се срещаш с Него и разбира се да чуят Неговото слово. Словото е много важно за един християнин, повярвайте. Словото на Бог е онова, което ни променя вътре. Словото на Бог е онова, което отваря очите ни. През всичкия си живот, от рождението си и занапред сме ходили с вързани очи. В момента, в който чуваме Божие слово, в момента, в който Духа на Бога дойде в нас, тази превръзка от очите ни пада. В момента, в който тази превръзка от очите ни падне, ние можем да видим духовното. Можем да видим и да открием смисъла на нашето съществуване. Ето за това е важно днес да отвориме ушите си. И както казва много често в писанието, който има уши, нека да слуша. По същия начин мога да кажа и аз. Който има уши, нека слуша. И да чуе, разбира се. И не само да разбира. Амин. Второ летописи 7.14. Това беше нашия уводен стих. Искам да направим едно кратко обобщение или да си припомним това, което миналия път проповядах. Людите ви казва Господ, последствие, когато Бог, т.е. Соломон застава пред Бог, когато храма вече е подреден, направен, Соломон застава пред Бог и му казва: Господи, сега аз направих за Тебе храм. Да, Боже, Ти си толкова голям, толкова могъщ, че дори небето на небесата не могат да Те поберат. Но ето аз направих за Тебе храм днес тук, в Твоя град, между Твоя народ. Храм, който Ти да настаниш името Си. И сега Те моля, Боже, да се прочуеш между народа Си. Всеки, който влезе в храма, казва Той, всеки, който дойде тук на това място и извика към Теб и Те помоли за каквото и да е било, Ти да го чуеш. Това беше молитвата на Соломон, когато беше освятен храм. Е, представете си, има храм, има всичко, Бог няма. И не само когато се молиш, пък Бог да не чуе. Точно това искаше Соломон от Бог. Всеки, който влезе в храм, да чуе молитвата. И аз моля Бог, всеки, който идва на това място, и не само на това място, а навсякъде, Бог да чуе молитвите. Амин. Това беше желанието на Соломон. И Бог му каза: добре, добре. Знаете ли какво правиха евреите, когато се молеха? Повечето случаи евреите се обръщаха с лице към храма, където и да се намират. Където и да се намират, колкото и далеч да бъдат от храма, и дори да нямат възможността да бъдат в храма, за да се помолят, където и да бъдат, някои от тях отварят прозорците си, както Даниил, отварят прозорците си с изглед към храма и се моли. Защо? Защото именно това Соломон помоли Бог. Всеки, който погледне в храм, към храма, всеки, който отиде в храм и помоли Бог за каквото е било, Бог да чуе. И евреите правиха точно това, където да се намират, те се обръщаха в посока към Йерусалим, към храма, там където Бог е настанил своето име. И знаете ли, Бог винаги ги чуваше, Бог винаги отговаряше, Бог чуваше всяка тяхна молитва и даваше отговор. Не е ли чудесно? А сега ние в днешно време, знаете ли към къде трябва да се обърнем? Ние можем директно
да имаме връзка с Него, без да се обръщаме на където и да било. На всяко място ние можем да застанем и да издигаме глас към небето и да сме сигурни, че Той ни чува. Слава на Господа за което. И вижте какво казва Бог на Соломон и людите ми, които се наричат с Мое име, смирят себе си, да се помолят и потърсят лицето ми, забележете, лицето ми, не ръцете ми, които изцеляват, дават, помагат постоянно, лицето ми, т.е. людите, които се наричат с Моето име, търсят самия мен. Самия мен не защото им давам, не защото им помагат, те ме търсят не заради това, което правя за тях, те ме търсят заради самия мен. Да, за съжаление, много хора днес търсят Бог заради това, което Той прави. Няколко пъти Исус каза на хората, които го следваха и които бяха до Него и каза: ало, чуйте хора, вие ме търсите, вие ме следвате, вие ходите след мен само заради храната. Вие ме търсите, ходите след мен само за да се наядете. Заради хляба, заради рибата, заради всичко това, което правя. Много хора следваха Исус, защото изцеляваше. Много хора следваха Исус, защото само виждаха чудесата, които правят, а не заради самия Него. Повярвайте ми, такива хора в света има и днес. Търсят Господа само за да вземат, а не да дадат. Търсят Господа само защото Той дава. Е, признайте си, ако някой ви потърси само за да взема от вас, само когато има нужда от вас ви потърси, как ще се почувства? Ще си кажете: е, приятел, ти ме търсиш само когато трябва да вземеш нещо от мен. Ти ме търсиш когато имаш какво да вземеш, имаш нужда, и тогава ме търсиш. Защо не ме търсиш? Когато си добре, когато си щастлив, когато си благословен, когато имаш всичко, защо не ме търсиш? Или просто тогава нямаш нужда от мен. За съжаление, дори в Откровение се казва, че има такава църква, която казва: забогатях, забогатях, имам всичко, нямам нужда от Бога. Но само Бог знае нашето вътрешно състояние. И това казва Бог, че когато Неговия народ се смири и го потърси, потърси лицето му, присъствието му заради самия Него и се върне от нечестивия си път, тогава ще послушам от небето, ще простя греха и ще изцеля земята. В Стария Завет, понеже хората живееха чрез закона и се оправдаваха чрез закона на Моисей, всеки път, когато народа на Бог се отклоняваше от Бога, жертваше на лъжливи богове, на богове от дърво, на богове от камъни, на богове на слънцето, на луната, на еди си какво, всеки път, когато народа на Бог вършеше тези мерзости пред Бога, които бяха пред Божите очи, много гнусни. Знаете ли какво правеше Бог? Бог допускаше да дойде в живота им врагове. Врагове, които да ги нападат, врагове, които да ги убиват. Той, Бог допускаше в живота им болести, Бог допускаше в живота им язви, Бог допускаше в живота им какви ли не неща, защо? За да се осъзнаят. И знаете ли, в момента, в който идват на себе си, идват при Моисей и му казват: а Моисей, ние съгрешихме, кажи на Бог да промени нещата. Да, Моисей се става пред Бог, но винаги има едно условие. И условието е следното. И се върнат от нечестивите си пътища. Представете си, идваш при Бог: Господи, моля те, помогни ми, дай ми това, изцели ме, благослови ме. Продължаваш да живееш начини за живот, продължаваш да крадеш, продължаваш да пролободействаш, продължаваш да лъжиш, продължаваш. Ти си в същото време враг на Бог и искаш помощ от Него. Ха, как става това? Библията казва, че хората, които вършат тези неща, хора, които се сприятеляват със света, са врагове на Бога. Знаете ли колко врагове на Бога има дори в църквите днес? Да, имаме на църква, да имаме ръце, алелуя, мир, попластваме, слава на Господа, но всъщност животът ни не е такъв, какъвто се вижда отвън. Нека се признаем. И точно за това Бог иска да бъдем искрени. Народът му, който се нарича с Него, смири се. Много е
Трудно понякога да признаеш грешката си, да кажеш: Господи, съгреши. Но Бог иска точно това, да се смириш, да признаеш греха си и не само това, да се върнеш от пътя, по който ходиш. И тогава Бог обещава, когато ти се покаеш, когато ти спреш всичко това, което правиш днес, когато кажеш с Богом на греха, в който си влюбен, когато ти му кажеш стоп и с Богом, тогава Господ обещава да те благослови. Да изцели земята ти, да благослови семейството ти, да благослови доходите ти, да благослови всичко. Обаче много хора обръщат нещата с главата надолу. Искат да бъдат благословени, искат да бъдат успешни, искат да просперират, искат да бъдат добре, децата им да бъдат здрави, семейството им да бъде окей, но в същото време са врагове на Бога. Но Бог казва: не. Аз ще ви благословя. Аз ще ви изцеля, ще изцеля земята ви, когато се смирите, когато потърсите лицето ми, когато се върнете от нечестивите си пътища, тогава ще послушам от небето и ще ви изцеля, ще изцеля земята ми. Знаете ли колко неща ми се случват днес в живота заради лошите постъпки? Така че, днес говорим отново за покаяние. Преди всичко е важно да достигнем до едно ясно разбиране. Какво означава истинската дума, истинското значение на думата покаяние? Защото много хора днес разбират тази дума по съвсем различен и объркан начин. Но тази вечер ще се спрем с вас в рамките на няколко минути, за да се опитаме да разберем чрез Божието Слово какво означава истинското значение. Не така, както хората са ни го предавали, не така, както сме чули от някъде си, а така, както Библията казва, че е. Затова, нека бъдем внимателни. В Новия Завет думата покаявам се обикновено се използва, за да преведе гръцки глагол метаноин. Метаноин, това е един гръцки глагол, една гръцка дума. И какво означава метаноин? Чуйте сега. Основното значение на тази дума метаноин винаги е било едно и също. И знаете ли какво означава метаноин? Чуйте. Променям ума си. Кажи, променям ума си. Ето какво означава думичката покаявам се. Покаявам се. Тоест, променям ума си. Можеш ли да кажеш, че си се покаял, без да си променил ума си? Питам ви сега. Може ли един човек да каже: аз съм се покаял, защото аз съм общувал с такива хора и знаете какво ми казват? Аз съм покаян, аз имам кръщение, аз имам езици, аз имам дарби, аз имам това, аз имам това. Но когато виждаш живота му, начина му на мислене, думите му, характера му, отношението му, ти разбираш, че този човек не е покаян. И всъщност разбира много погрешно думичката покаявам се. А ето какво казва, че истинската дума метаноин, т.е. покаявам се, означава променям начина си на мислене, променям ума си. И така, основното значение на думата покаявам се в Новия Завет не е емоция. Не е емоция. Чуйте, покаянието не е емоция. Кажи, покаянието не е емоция. Това трябва да си го втълпим тук вътре в ума ни, в сърцето ни, да осъзнаем, че покаянието не е емоция. Покаянието е решение. Покаянието е решение. Днес много хора свързват думичката покаяние с нещо емоционално. Пример. Идват в църквата, дигат ръце към Бог и започват да плачат, да проливат сълзи. Да, ма, има моменти, в които хората проливат сълзи на всяко място. Проливаш сълзи, когато се ражда някой, проливаш сълзи от радост, проливаш сълзи на погребение, проливаш сълзи където и да е било. Но това означава ли, че когато един човек пролива сълзи, истински променя мисленето си.
истински се променя. Ето защо ние трябва да разберем, че покаянието не е емоция, не е някакво чувство. Покаянието е твърдо решение. Решаваш днес да направиш нещо много важно. И след малко, разбира се, ще разберем. Възможно е човек обаче да изпита силна емоция, да пролее много сълзи и все пак да не се покая в истинския библейски смисъл. Други пък свързват с някакви религиозни ритуали, наредни с това, което те наричат изкупване на греха. Гледах един клип, няма възможност да ви го пусна, лаптопът ни е развален нещо. Един клип, който хората стоят в един храм, обърнати към едно определено място и знаете какво направят те? Скачат високо и се удрят плясници. Това означава само наказание. Наказват се и по този начин твърдят, че изкупват грехът си. Само наказват се, бият се, защото извършиха това. Някой свързва покаянието с това. Тогава чуй, колко да се биеш, че си съгрешил. Колкото и, както някои хора казват, да се проклинеш. Ако не вземеш решение да се промениш, да промениш мисленето си, бий се колко искаш, плачи колко искаш, проливай сълзи колко искаш. Ако не вземеш решението днес да направиш нещо различно, да промениш мислите си, всичко ще бъде напразно. Знаете ли колко хора по света проливат тонове сълзи, без да правят ни едно малко действие към промяна? Без да взимат нито едно решение да бъдат различни. Ето за това аз искам църквата, в която служа, да разбира истинския смисъл на думата покаявам се. И тя не е плача, не е бия се, не е наказвам се, не е съжалявам просто, а е променя умът си. Променя мислите си. Джоен Смайер казва така, ако искаш да промениш живота си, промени начина си на мислене. Промени начина си на мислене. Чуйте сега. Истинското покаяние е следното. Твърдо вътрешно решение. Промяна на ума. Ако се обърнем към Стария Завет и откриваме, че думата, която най-често се превежда като покаям се, буквално означава завивам, обръщам се обратно. Това напълно си пасва с новозаветната дума за покаяние, която всъщност означава променям умът си. В Стария Завет думата покаяние означава обръщам се. Ако съм обърнат към вас, когато казвам покаявам се, това означава, че се обръщам. Или завивам, или се обръщам към съвсем различна страна. Това е следващото значение на думата покаявам се, обръщам се. Ако живота ми е бил обърнат към света, към греха, аз се покаявам, аз завивам, аз се обръщам към съвсем друг път и ходя в съвсем различен път. Ето това означава истинския смисъл. Покаявам се, обръщам се, завивам, променям ума си на гръцки в Новия Завет. Както знае някой от вас, Стария Завет, почти всички текстове там са на еврейски и са преведени от иврит, но Новия Завет е преведен от гръцки. Затова точно думата метаноин означава променя ума си. Сега. С други думи. Външното действие на промяна показва вътрешното решение на промяна на ума. Вътрешната промяна на ума, която води до външно обръщане, да се обърнем и да тръгнем по съвсем нова посока. И ще мога да ви дам сега един пример. Много пъти сте чели със сигурност тази история за блудния син, която се намира в Лука 15 глава. Блудния син обърна гръб на баща си. Отиде и започна да живее по съвсем различен начин. В своето мислене, в своя грешен живот, своите грешни постъпки, изхарчи всички пари,
живота както искал в една далечна страна, в развлечения, проляв всичко, което има. Най-накрая Библията казва, че будния син идва на себе си. Гладен вече, самотен, дрипав, седнал сред свинете, копнеш за нещо, което да се нахрани. И ако четем 18 стих на Лука, 15 глава, 18 стих, той идва на себе си. Изхарчва паричките на баща си, вече е отчаян, разочарован от всичко и вече започва да съжалява за това, което е направил. Обикновено човек съжалява за грешките си, когато вече ги допусна. Нали? Най-много човек съжалява за нещата, които прави, когато вече ги направи. По същия начин будния си осъзна своята грешка, осъзна това, което направи, че се отдалечи от своя баща и чуете какво направи. Ще стана. Той каза, ще стана да ида при баща си и ще му река, тате, съгреших против теб, против небето и против тебе. Какво прави будния син сега? Будния син разговаря със себе си и си казва, сега ще направя нещо. Чуйте, будния син казва, аз вече трябва да се заема да направя нещо, аз не искам да живея вече по този начин. Омръзна ми да си лягам гладен, омръзна ми да ям храната на пасетата, омръзна ми да съм гол, бос, дрипав, мръсен. А баща ми е толкова богат, че Бог може да ми даде всичко, аз живея един живот в мизерия. Да, имах някога пари, бях прочут човек, имах всичко, но сега нямам нищо. И защо? Заради главата ми. Заради живота ми, защото исках да живея малко по-различно. И той си го обясни и си казва. Но ще направя нещо. Той планира да направи, да вземе някакво решение. За какво говорим? Покаянието не е емоция. Покаянието е решение. Будният син идва на себе си и казва, ще направя нещо. И той решава следното. Той решава да стане, да се изправи и да промени нещата. Той не решава да продължи живота си по същия начин. Той не плаче и не казва, о, колко съм загазил сега, ако може да се върна, ако може само да бъда близко отново до моя баща, да имам всичко, което той е имал, е, жалко вече го няма. Той не казва това. Той казва, аз повече не искам да живея по този начин. Алелуя. И Библията казва, че той стана във 20 стих. И стана. Той взе решение. Чуйте, будния си взе решение да направи нещо. И той не си остана само със своето решение в главата. Той започна да действа. Той започна да действа. И в момента, в който той взе решение да направи нещо, Библията казва, че той стана. Отиде при баща си. А когато беше още далеч, видя го баща му. Смили се. Смили се. И като се завтеже, хвърли се на врата му. И го целуваше. 21 стих. Рече му синът, тате се греших против небето и против тебе. Не съм достоен да се наричам твой син. Разбирате ли това? Будният син дойде на себе си, взе решение да промени начина си. Да промени начина си на мислите, да промени начина си на живота. Това, което той е направил, върна се при своя баща. Всеки, който се родил на тази земя, да ви кажа, всички ние сме се родили обърнати с гръб към Бога. И всеки ден, с течение на времето, когато растем и вършим каквото и да било, и от ден на ден, от ден на ден, от ден на ден, ние все повече, повече и повече се отдалечаваме от Господа и сме далеч от светлината. В момента, в който дойдем на себе си, когато вече променим всичко това, което се случва в живота, и си кажем, ще приема Бог. Омръзна ми да живея вече по този начин. Взимате това решение, идвате при Бог и казвате, Господи, съгреших пред Те, против небето. Моля Те, приеми ме. И Библията казва, че всеки, който идва при Него, той никак няма да го изгони. Бащата изгони ли сина си? Ако някой от вас беше
Представям се сега веднага, си вкарам една картина такава, жените как ще поступим. Сваля чехлата, сваля си чехлата, кадаралан, ответе жастоки, харам пилан, а гадаралан. Нека се признаем. Сваляш чехлата и почваш да го налагаш. Хвърляш чехлата, ядосваш се и говориш. Бащите, Алан, Айзар Алан, каде жаста. Да, но този баща не направи така. Библията казва, когато го видя още далече, още не е дошъл сина му при него, Бог ни вижда, когато сме още далеч от него. Тук ли сте? Бог ни вижда още когато сме далеч от него. И чуете какво прави бащата, когато го видя далеч. Той започна да тича към него. Моментът, в който направиш първа стъпка към Господа, когато той ще тича към теб. Той ще тича към теб. Той ще тича към теб. Моментът, в който Бог види решението ти да го следваш. Моментът, в който Бог види сърцето ти да дойдеш при него, да признаеш грехът си. Бащата го видя, скочи на врата му, прегърна го, целуна го, казва Библията и каза на всички, дайте най-скъпите дрехи, дайте премяна, дайте да направим едно тържество, защото синът ми беше мъртъв. Вижте как този човек нарича сина си мъртвец. А, мъртвец. Защо? Когато сме отделени от Бог, сме мъртви. Когато сме далеч от Бог, поради греховете си, ние сме мъртви. Но идвайки при Бог, ние оживяваме. Оживяваме, освобождаваме се от товара на греха, който носим. И затова Библията казва, който познае истината, истината ще го направи свободен. Свободен от какво? Свободен от греха, свободен от проклятие, свободен от каквито и да е окови, с които сме вързани. Бог е силен да ни промени. Но Той иска да види в нас сериозни хора. Сериозни хора, които са готови да вземат сериозни решения в живота си. И това сериозно решение, което днес ние можем с вас да вземем е да дойдем при нашия баща отново като блудник си. Да вземем това решение. Да отида при своя баща, да дойда при Бог. Да му призная всичко, да кажа какво съм стоил. И оттам нататък да започна да мисля и да започна да живея по друг начин. Кога хората ще разберат, че наистина сме хора, които са се покаяли истински? Когато видят начинът ми на живота. Друг начин, повярвайте ми, няма. Много листо е тук, много чудо. Какво е покаяние? Айде да видя дали има хора, които бяха тук или бяха някъде на гости, някоя друга планета, нещо се случи. А, добре. Покаянието е съжаление за предишните действия, искрено съжаление за допуснатите грешки и обещание за промяна към по-добро. Покаянието играе основна роля в повечето религии. Без него не са невъзможни духовното развитие и приближаването към Бог и спасението. Повярвайте ми, без покаяние няма връзка с Бога. Без покаяние няма приближаване към Бога. Без покаяние няма спасение. Покаянието е голяма и първа тема в Библията. Тя е първа главна основа в християнския живот. Ти можеш да си част, чуйте, ти можеш да си член на някой църква, без да се покая. Знаете колко непокаяни членове на църква има днес? Много са. Да, ти можеш да станеш член на църква, но не можеш да станеш християнин без покаяние. Покаянието е първата длъжност, начална стъпка, без която няма християнски живот. Покаяние, първа стъпка към Бога. Първа стъпка към Бога, покаяние. Искаш да се приближаваш към Господа ден на ден, искаш да бъдеш по-близко до Него, искаш да го усещаш, искаш Той да ти помага, искаш да работите в екип. Има първа стъпка. Не мога аз да прескоча оттам, тук. Винаги има стъпала, които тя да се скачва. И първата стъпка към Бога се нарича покаяние.
покаяние. Начална стъпка, без която няма християнски живот. Ние днес много често проповядваме слова, с които да галим очите на хората, да ги ласкаем от страх, да обидеме някого. Да, много хора повечето пъти проповядват, ти ще си благословен, успешен, ти ще просперираш. Да, това е факт, но винаги има първа стъпка към това. Не може да бъдеш успешен, да бъдеш благословен, да просперираш, да си окей, без да си се покая. Разбирате ли всичко това? Покай се! Говореше Йоан Кръстител. И те му отсекоха главата. Покай се! Викаха апостолите и те ги убиха. Покайте се! Покайте се! Това е нуждата ни днес на всички ни. Не знам колко нужди имат. Но най-голямата ви нужда, знаете ли кое е? Да се покаяте и да се обърнете към Господа. Защото без покаяние няма спасение, няма спасител, няма небе, няма рай. Без покаяние няма радост, няма песен, няма победа в християнския живот. Без покаяние няма всичко това. Вземете новия завет, разгънете го и вие ще видите, че всъщност това е наръчник. Наръчник за покаяние на една малко на 60 места. Се говори за покаяние. А в посланията на апостолите са написани да докажат на хората колко е важно човек да се покая и колко е важно да разбираш истинското значение. Що е покаяние? То не е скръбение. Вие можете дълбоко да скръбите без да се покаяте. Има скръб, която довежда до смърт. Има скръб, която разрушава живота. Има сълзи обаче, които не помагат. Има хора, които мислят, че като проливат сълзи в църквата, те са спасени. Молят се. Те плачат, когато слушат прочувствията на проповед. Те плачат, когато са на погребение. Те плачат навсякъде и за всичко. И мислят, че когато леят изобилно сълзи, те са в положение на благодат. Лъжат се. Бог каза, защо покривате алтара ми със сълзи? Защо ми донасяте вашите суетни жертви? Аз съм уморен. Махнете ги, защото послушанието е по-добро от много жертви. Да скръбиш не означава покаяние. Що е покаяние? То не е обещание. Не, не е обещание. Някои от вас сте правили това през целия си живот, докато сте старели днес. За съжаление, някои от нас са по-далеч от Бог, отколкото по-рано. Покаянието не е ходене на църква. Чувате ли? Покаянието не е ходене на църква. Съвсем не е. Покаянието не е слушане на проповеди, четене на Библията. Това не е покаяние. Изговаряне на молитви. Това не е покаяние. Що е покаяние? Убеждение? Не. Плачене? Не. Възхищение? Не. Фанатизъм? Не, не и не. То е най-смисленото нещо в Божия свят. То е най-хубавото нещо на земята. То е най-необходимото нещо за всички нас. Небето кънти от радост, когато се кае сам един грешник. А какво да кажем, когато се покаяваме всички? Небето се радва, когато човек се покая. Що е покаяние? То не е да имаш религия. Всеки човек е религиозен. Он си, който казва, аз се вярвам в Бог и той има религия. Майката, която върна детето си на жежен идол, за да го даде на жертва, за жертва, и тя има религия, но това не е покаяние. А що е покаяние? Накъсно казано. Това е обръщане от греха към Бога. Ето какво означава покаяние. Отвръщане от греха към Бога. Това е пътуване, това е обръщане към доброто. Покаянието е нещо по-дълбоко чувство, то е действие. Какво направи блудния син? Той действа. Той взе решение, той се изправи, той започна да действа. Той се върна при своя баща и промени посоката на живота си. Ако посоката ти върви на живота ти, върви надолу, като пъста, като ада. Време е да промениме посоката на нашия живот. Време е. Искаш ли живота ти да се възстанови? Искаш ли да бъдеш спасен? Да, отговор на всички ваш ще бъде да, да и да. Що е покаяние? То е морално отговор на пробудилата се душа, нейният съзнателен отзив към Бога. Какво стана? Всички вие сте чели историята на Йона, който беше изпратен в един голям град. Град, който вършиха
непрестанно много грехове, мъж с мъж, жена за жена и какви ли нечестиви неща се случваше в града Ниневия. И Библията казва, че това беше голям град, стая малко 1 милион жители. Тя успяваше материално. Бяха богати, но губеше едно. Губеше духовно. Всичко се изграждаше. Те издигнаха страстите си в култ. Бяха забравили Бога. Като че ли Содом и Гомор бяха възобновени. Бяха се завърнали. И он се изправи пред този град. Великият проповедник, който беше изправен пред толкова много хора. Изправи се пред тях и не им каза: продължавайте да живеете по този начин и ще успеете. Той им каза: още 40 дни, ако не се покаяте, Ниневия ще бъде унищожена. Ден след ден, ден след ден Йона повтаряше това слово към ниневийците и казваше: още 40 дни, ако не се покаяте, градът ви, децата ви, семейството ви ще бъде унищожено, всичко, дори животите, всичко, което притежавате. Хората го мислят за луд, откачен, не е добре. Да, но тази вест на покаяние, този призив на покаяние дойде в ушите на царя. В момента, в който дойде в ушите на царя, царя предприе стъпка. И знаете ли каква стъпка предприе царя? Застана срещу всички и им каза така: от днес нататък всички вие ще застанете в пост, целият град. Семействата ви, дори животните няма да ядат. Всички ние ще застанеме пред Бог, ще сипеме пепел на главите си, ще се разкаяме, ще се покаяме за греховете си. Откъде да знаеш, го можеш да и да погледне по-господно. Какво направиха? Покаяха се. Постяха, съжаляваха за греховете си, обръщаха се към Бога. Всеки, който е крал, спира да краде, всеки, който лъжеше, спря да лъже, всеки, който вършеше различни безобразни неща, спря. Бог видя това от небето. Бог видя, че хората започнаха да живеят по друг начин. И Библията, знаете ли какво казва? Бог видя и показа милост към града. Показа милост към града и не го унищожи. Защо? Заради покаянието. Заради покаяните сърца, заради промяната на живот на хората там. Ниневия не погина, тя се спаси. Нямаше вече убийства, кражби, лихварство, комар, пиене, разврат, гонение, братоубийство, разбори, побоища, сатанински деяния. Всички заживяха в мир и любов, защото за цари мир, правда и чистота. Ниневия се покая. Ето една крещяща нужда днес на всички нас. Покаяние. Покаяние. Вечно актуалната проповед. Вечно актуалното послание. Когато и да кажеш, покайте се, никога не е късно. Винаги на време. И никога всъщност не е рано. Винаги е на време. България се нуждава дълбоко, велико, истинско покаяние. Покайте се. Няма среден път. Няма тук място за неутралитет. Нещо на средата. Това е жестокият, но спасителен ултиматум на вековете, на небето, на вечния Бог. Или се покаяте, или всички ще погинете. Така казва Бога, как казва Божието Слово. Който се покая и се кръсти, ще бъде спасен. А който не, ще бъде осъден. Това е Словото на Исус. И он на света проповяваше покаяние. Исус Христос дойде на земята, проповяваше покаяние. Исус каза: аз си ти отборе, но вие проповядвайте. Това, което вие проповядвате, е покаяние. Апостолите ги няма, но ние сме тук. И знаете ли какво ни заповядва днес? Да говорим покаяние. Да проповядваме покаяние. Затова аз можах да ви проповядвам и нещо по-забавно тази вечер. Но това, което се случва в света днес, не е добре. И причината за това е греха. Ето защо България и светът има нужда от покаяние. Ти имаш нужда от покаяние. Със сигурност, ако се изроби вътре в сърцата ни, ще намерим нещо, което не сме изповядали пред Бога. Ако погледнем дълбоко вътре в сърцата си, със сигурност ще намерим поне едно нещо, за което да се покаям. Затова ще ви помоля тази вечер, докато хвалението тихичко свири. Докато все още благодатно време, докато все още небето за нашите молитви е отворено, докато все още
веста за покаяние стои: покайте се, защото ако не се покаяте, ще погинете. Докато все още тази благодат стои и чака, както казва и Библията, че Бог ни чака, Той стои на вратата, Той хлопа, Той чака да отвори. Нека всеки един от нас тази вечер да се разрови дълбоко в себе си. И знаете, времето си изпълни. Божието царство наближи. Покайте се и повярвайте в Евангелието на Исуса Христа, Спасителят и Искупителят на света, който ще покаже милост към всеки, който се обърне от нечестивия си път. Искаш ли всичко в твоя живот да се възстанови, да бъдеш истински щастлив, истински благословен? Затова не пропилявай вече времето си. Днес е благодатното време. Днес е спасителен ден. Затова няма да ви карам да излизате отпред и да повтаряте изповед след мен. Разбира се, би било добре, но тази вечер ще направим нещо по-различно. Искам да дам това време на вас. Няколко минути всички вие да се молите насаме с Бога. Провете вътре в себе си. Ако намерите нещо, което не е както трябва, представете го пред Бог. Помолете Бог да промени мислите ви, живота ви, поведението ви, да обърне живота ви към съвсем различна посока, в която сте ходили до днес.